Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как се случва намиране на неизвестно събираемо с помощта на математическите плочки звездомат. Когато става въпрос за намиране на неизвестно събираемо, по принцип сме свикнали от горен курс задачата да съдържа хикс. Но при малките ученици, както в първи клас, хикс още не е въведен като термин, затова при тях задачата изглежда по този начин. Празно квадратче плюс 4 равно на 6. В този случай първо обясняваме какво означава знакът равно. А именно, кажете на детенцето да си постави ръцете като знак равно и да посочи с показалците. Това, което е от тази страна, т.е. 6, трябва да е толкова, колкото това, което е от тази страна. Т.е. 4 плюс още кое число прави 6. При тези задачи децата най-често бъркат това, че виждат две числа, виждат и знак плюс и те знаят, като има плюс и две числа, събираме ги и хоп, тук пишат 10. Само, че това е, както знаете, грешно. Значи, знакът равно го уточнихме. Взимаме с звездомат числото 6, детето знае, че 6 е тази плочка. Взима и 4 от другата страна. Тук имаме равно. И питаме, колко трябва да прибавя при 4, за да стане колкото 6. Детето може да пробва различни варианти и в крайна сметка вижда, че 2 плюс 4 е равно на 6. Може даже и отгоре да го сложим. Ето така. Ако празното квадратче е на второ място, примерно 3, плюс празно квадратче е равно на 7, по същия начин трябва да се действа. От едната страна на равното стои 7, ето го 7. От другата страна на равното имаме 3. Взимаме 3 и питаме детето, колко още му трябва на 3, за да стане 7. Може да го сложим отгоре и детето вижда, за да стане 7, на 3 му трябва още 4. Нека да пробваме да видим дали ще стане. Ето. 3 плюс 4 равно на 7. Мисля, че по този начин децата много лесно си го представят чисто визуално и на тези, на които им е по-трудно абстрактното мислене на числата, по този начин вече този проблем изчезва. Щастлива съм, че открих този ресурс. Надявам се да помогне и на още дечица, включително и такива със специални образователни потребности. Единственото, за което леко ме е яд, е, че не го открих малко по-рано, когато моите ученици тепърва започваха да запират и изваждат. Но, в крайна сметка, по-добре късно, отколкото никога. Ако не сте изгледали останалите видеа, а пък смятате, че това нещо би ви било полезно, направете го на YouTube страницата на Позитивно образование, а повече за самата игра звездомат може да разгледате в сайта positivoobrazovanie.com. В следващото видео мисля да ви разкажа вече как се случва събирането на едноцифрени числа с преминаване над десетицата. Чао за сега!